Средно училище Лев Николаевич Толстой, град София, е училище, в което знанието върви ръка за ръка с вярата в човека. 958 ученици на възраст от 7 до 18 години прекрачват всеки ден училището. Деца и млади хора, които растат, търсят себе си и се учат да вярват в собствените си възможности. Темата на проекта "Обичам моето училище" е съвършенство. Съвършенството не е крайна точка. То е път, по който човек дава най-доброто от себе си и през целия си живот се стреми към усъвършенстване. В 96-то средно училище децата се учат, че няма невъзможни мечти и няма прекалено високи върхове. Всяка мечта може да се превърне в реалност, когато я следваш със сърце, труд и постоянство. Учителите откриват съвършенството във всяко дете, до което се докосват, защото вярват в него. В продължение на 12 години учителите добавят знания, дават любов и подкрепа на своите ученици. С проекта "Децата и цветята" учениците се учат да се грижат за живота около себе си и да откриват красотата в малките неща. Проектът "Засади дръвче" възпитава отговорност към природата и оставя жива следа за бъдещи поколения. Затова за 3 години, заедно с хората, споделящи мисията на LightSource, създадохме позитивна, комфортна и вдъхновяваща учебна среда за децата с мисия за съвършенство. 96-то средно училище Лев Николаевич Толстой е мястото, където стремежът към по-добро се превръща в начин на живот. Виждам огромната промяна, която се случи през последните години. Училището ни беше сиво, безцветно, тъжно. През последните години, откакто работим по проекта "Обичам моето училище", стана изключително цветно, позитивно, запомнящо се, креативно, творящо. Тук заедно с децата се забавляваме, учим в една изключително позитивна, приятна, уютна и защитена среда. И четем посланията по тапетите. И те ни правят наистина по-добри. За мен участието в проекта донесе изключително много позитиви, за което страшно много благодаря на целия екип на LightSource Charity и допринесоха училището ни да бъде изключително цветно, запомнящо се и неповторимо. Аз обичам моето училище. Новата обстановка в класната стая ме кара да се чувствам по-свежо, по-уютно и по-топло. Обичам моето училище, защото то е красиво, светло, тапетите ме карат да се чувствам добре в стаите, по коридорите, има диванчета, чувстват, че се по-уверено в училище, вместо да се притесняваш. Аз съм следвам мечтите си, аз съм защитен, аз се постигам целите си, аз съм смел. А светът е толкова богат на възможности. И тези фототапети наистина подобряват обстановката в училището, се усеща повече като дом, като място за вдъхновение. Обичам моето училище! Училището ми надмина очакванията.